Здравейте, върклаци, върклака тук. И съм тук с Crazy Craft, защо нося постоянно върклакската блуза. Пак. Това е защото снимам епизодите на един път. Искам да съм сериозен с тази поредица и да и качвам епизодите, така че знам, че ми давате супер яките коментари. Даже на първи епизод още не съм прочел коментарите, но знам, че са прекрасни, знам, че са готини, знам, че давате харесвания. Така че продължавам. Не ми пука, искам да съм сериозен с тази поредица и да снимам като лудак и да я качвам. Така, това е, мисля, този да е последния епизод, за да ги снимам, после ги качвам. И така, като цяло продължаваме с поредицата. Миналия път знаете, че справихме къща и имаме този бат, който цяло е, като цяло е много готин, голям печага. Но сега ми се направи още един етаж с печки и с глупости. Надявам се печките да не ми навредят на дървената къщичка, разбира се, защото аз се обичам дървената къщичка. И така, ще направим ето така. И като цяло мисля, че тук ще е добър етаж. Мисля, че като цяло сме почти края на дървото. Не почти, ами направо сме в края на дървото. Искам да си оставя някои глупости в този чест. Защо са ни глупости, нали, за да ги оставим в честове, за да ги трупам, да не са ни в ръката просто. Chicken for life, спечеме този чикен, ще направим специално за печки, като тук. Тук е готина гледка така, ау, глупости. Като цяло мисля, че това стига, бе, толкова стига. Не, защото още едно ще го направим, още една стълбичка ще ядна. Направим още едно. Ей така. Чупи се. И адваме още една стълбичка. И последната стълбичка. Като цяло. И тук вече ще го направим на етажче. Чупиме дървото. Така. Имаме ли обработено? Имаме, разбира се. И тук като цяло го правя вече като етажче. Прекрасно ни изглежда дървото, когато е така объркан, как виждате. Така. Сега ще го направим малко по-нагоре. Това би трябвало да е добро. За стая за печки. Така. Като цяло. Ето така и сме готови. Няма какво се мисля. 14 или 8 между другото. Мапа не мога да го видите. Мога да видите къде има дънжени глупости. Байомите, както виждате. Така, тук. Как ще го направиш, върклак? Как ще го направиш? Мисля да направя тук едни различни стаи, защото вижте, че сме до края на къщата. Това, което ще направя е, разбира се, тук винаги се добавя един крафтинг тейбъл. Насякъде би трябвало да имаме крафтинг таблети. Така, един крафтинг таблет. Ето тук. И мога да си крафтна, например, ето тези ще ги обработиме, защото сме нахални. Мога да си крафтна стълби, което е страхотно и ще ми трябва със сигурност. Така, крафтваме стълби, мога да си сложа и тук, например, обаче тук не ми харесва как е гол така. Как мога да си, ама че си стриптизорка. Така. Окей. Така, това ще го... Няма да е толкова гол, разбира се. Ще направим едни стълби тук. Това, разбира се, ще го счупя. И ще се слага тук един... Така, не ми трябва храна за сега. Тук се слага един... Е така, бом, скедюш. Така, и тук като цяло ще стане една малка стайчка. Би трябвало да стане готино. Така, нека видим, ще го изчислиме, разбира се. Ето така. Това обаче го сложихме на грешното място. Стените ще са от ето такова дърво. Защото да не си хъбиме. Защото така трупаме повече материал и е по-добре като цяло за нас и за всички. Така, тук е една прекрасна стая, ако можем да си направим. Тук, разбира се, правиме печки глупости, след това отиваме към дънжени и всичко.
Така че да, ще има интересни епизоди по-нататък, надявам се. Защото се развиваме като цяло, изглежда доста приятно изглежда според мен. Доста приятно ми е сега, си избрахме за къща. Надявам се и вие да го оценявате. Доста е приятно според мен. Така. Поде от такива дръвченца. Мисля, че толкова ми стига. Или нека още малко. Къде чупиме дърветата. Тези храсти трябва да ги скупя с ръка, защото не бива си харча брадата. Така. Това обаче как съм го сложил е много, много странно. Ето така. И ето така. Бум, скидюш. Бум, бум, чикички, бум, бум. Така. Толкова стига ли ми? Като цяло стига ми. Обаче трябва да го направя още едно по-голямо, защото да го изравниме, разбира се. Стига съм чупил листата с брадвата. това е прекалено невъркулакско. Окей. Така, чупиме това. Това така. И нека това да е така. Ето. Прекрасно. Но много уютно. Много, много ми харесва. Супер фенси. Супер, супер фенси. Опа. Това не исках така. Това, например, така. И това така. Супер фенси. Супер фенси. Даже честно да ви кажа, искам да си го направя супер дървеното. И ще си го направим само от естествено дърво. Ще е приятно така. Мисля, че е приятно. Имам чувство, че е приятно, така че да. Е така, естествено, от естествено дърво. Като цяло ми харесва така. Тук имаме. Тук, разбира се, имаме такова. Ще го променя и това. Ето така. Много ми харесва тук, разбира се, като се качим от стълбите. Може да си гледаме, нали, като нещо като тераска. Супер, супер ми е приятно. Имаме ли пайжена е въпроса? Така, тук, разбира се, сложа стълби. Ще се качва малко по-нагоре. Тук два торча, както винаги. Тук отдолу трябва, не забравям да слагам торчо. Ето така, два торча. Тук два торча. За да изглежда готино. Тук два торча, тук два торча. Така, надявам се торчовете да не ми запалят дървената къщурка, защото ще ги псувам торчовете на майка, защото на баща не трябва. Така. Като цяло, и тук ще има нещо като. И тук ще има някаква стая, например enchanting стая. И след това продължаваме още нагоре и може би и тук ще има една стая. Но за сега това ни е стаята за печене на глупости, това ни е стаята за кукинг, мога така да я нарека, за готвене или за печене на глупости. Сега това, което ще направим, тук имаме крафтинг тейбъл, крафтинг таблет, и тук вече е време да имаме печки, разбира се, ако имаме достатъчно. Оу, но ето това може да е проблем, нямаме достатъчно такова. Искам да видя дали това се пече. Та пече се, това е странно. Ще се оставя да се пекат, например, ето това и айрона. Да, нямам достатъчно кол. Нямам достатъчно кол, което е прекрасно. Така, айрона слагаме. Тези глупости като цяло не ни трябва за сега. Мисля, че сме добре. Мисля, че сме просто прекрасно. Е. Така. Когато съберем още стон, разбира се, ще си направя печки и ще довършим това място, което започнахме. Но за сега да стои така. Тези ги махам. Така, стълбите, разбира се, пилито. За сега не ми трябва това, не ми трябва, ям кокоси. Обичам си кокосите, не ми пука. Дайте ми кокоси! Така. Окей, Stone Shovel ще си го запазя тук. Чест имаме. Ще потрябва със сигурност. Със сигурност ще потрябва. Но къде точно, но ще видим. Ще го сложа някъде. Тук напълнихме целия чест. Тези тук, разбира се. Тези да се стоят в инвентара. Като цяло, трябва ми още една брадвичка да се направя. Ето така, брадата доста ми трябва, защото доста дърво чупя. Аз съм брадвар като цяло. И като цяло това е, хора. Това направихме от този епизод. Знам, че епизодите
Може би не са дълги наскоро, но този епизод ще е малко по-дълъг, не ми пука. Защото стига съм се правил на шматка, защото вече ми кажат патка. Като цяло, доста добре изглежда според мен. Доста добре изглежда. Тук влизаме. Доста приятно. Много приятно. Нали? Не искам да ставам никакви торчове. Така печките може би ще светят. Естествена светлина ще влиза от дърветата. Много приятно. Много приятно стана според мен. Много ми харесва. Ако на вас ви хареса, разбира се, кажете ми долу в коментарите дали съм добър да правя такива глупости. Сега, което искам да направя, искам да се превърна в бат. Ако не знаете, имам прилепче, с което мога да лети супер готино. Така мога да се лети с него, където си поискам. И като цяло ще разгледам Уорлда преди да завършим епизод. Ще разгледаме, да, има кози. Това ни трябваше. Ще направим стая за спане. Ето така, имаме кози. Не искам да стана коза. Ще падна на земята, нали? Да, паднах на земята. Ще стана отново прилепче. Защото не искам когато летя да ги убивам, ако мога да стана бързо на прилепче. Така, ще убие тази коза тук. Ще изема, разбира се, вълната, защото ми трябва. Даже храна ми пускат. Интересни апдейти Minecraft, браво. Така, вземаме и това. Мисля, че имаме достатъчно вълна. Нека да поразгледаме Уорлда. Големи дървета. Много ми хареса там, където живея. Вижте колко прекрасно изглежда. Просто. Ако на вас ви хареса, моля долу в коментарите, кажете ми дали ви хареса, защото искам да знам, защото не съм, нали, по такива сътворения глупости, но ако на вас ви хареса, моля, кажете ми. Ако не ви хареса, кажете какво, нали, не ви хареса, за да мога да го подобря. Искам, нали, искам да го направя готино. Така, бум. Ей така, убиваме тази коза. Какво? Хатън лъкт. Как мога да си гледам шапките? С би... Не. Какво? Какво по дяволите направих? А да, между другото, в този мод мисля, че мога да се пътува и между измеренията, защото вижте, имаме. И, ние сме в земята, имаме слънце, имаме Марс, това за първи път го виждам. С бъто го цъкнах. Как мога да изляза от тук? Окей, излязах някакси. Това е прекрасно. Това е прекрасно според мен. Хора, вие как мислите, ако отключим някакси ракетата, ако успеем да я направим тази ракета, ще отидем някъде и ще пътуваме като цяло. Защото ме пичове. А какво правят пичовете? Пътуват. А, така, chicken for life, chicken. Мисля да убия доста кокошки. Мисля да убия доста кокошки, извинете кокошки. Но искам си опека доста пиле. Този епизод, нали, като цяло си набираме доста храна. Набираме си легло всичко. Оправяме си къщата. О, хатън лък. Когато убиете нещо с шапка, ви дава нещо с ви дава шапката. Което е доста интересно. Много интересно. Имаме яйца тук, като цяло баем на кокошки и на овце. И ни трябва доста пиле. Доста пиле. Аз съм chicken for life. Хаштаг chicken until I die. Така. Така, вземем този chicken. С това сме дошли. 16 левел сме. Имаме диаманти. Ще си направим enchanting table. Даже са стъкнати, виждате. Мисля да ги unlockна. Мисля да ги освободя и да ги убия. Защото това е най-добре. Така. Не ми е добре да ги убивам, но просто обичам chicken. Просто обичам chicken. Обичам пилешко. Така, мисля да ям малко кокоси, защото обичам кокоси. Ще стане светло за другия епизод, ще започнем силно светло. Така да сега разглеждаме Уорлда, доста интересно ми се вижда. Вижте какви мобове, вижте какви странни същества. Ако се приближиме, да, ще ни напани със сигурност, ще ни замрази, ще направи нещо, защото е буклук. Ще се отдалича от него. Ще се отдалича. И като цяло това е епизода, хора. Като цяло това е епизода. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако не сте се абонирали, искате да се абонирате да гледате тази поредица и други от мои клипове, които ви харесат, абонирайте се, за да станете хладнокръвен, жарен за кръв върклак. И аз ще видя следващия епизод, 16 лео съм, кой футболист с 16 номер, който на мен ми хареса, кажете ми долу в коментарите. Ще аз ви чета коментарите, бъдете сигурни. Аз бях върклака, мисля, че бях с мене. Peace.